Здравейте, вие сте с Милен без цензура, място на където си говорим за Милен, за журналистиката, за свободата на словото, за цензурата, за медиите в България. И сега ще оставя Веско да представи нашите гости. Гост-водещи, да. Днес. Преди да представим това, нека да си позволим да кажем, че много хора според мен си мислиха, че няма да имаме втори епизод, но ето ни тук за втори път. Да, ако може едно ръкопляска, ето тук сме. Така да беше шегата. С нас са Даяна Христова водещ и Мария Христова. Съвпадението в фамилиите е случайно. Няма нищо случайно. Студент по журналистика в американски яд. Аз се радвам много за поканата. Беше много спонтанна, бърза, но се организирахме и смятам, че когато има хубава идеология и кауза, нещата се случват и хората са привлечени да участват и да бъдат. Така че съм сигурна, че това няма да е последния подкаст. И може да се връщате. Мога да правим някаква ротация. Ние малко в този път, в последния момент, за малко да сме примерно трима, не 3 в 1, не кватро, ще сме 3 в 1, но успяхме. Така че много мерси на Даяна и на Мария, че сте тук. И почвайте ни, давайте, нали сте гост водещи, давайте смело. Аз първо искам адмирации към вас двамата, защото това, което направихте, е нещо, което ще остане за винаги. И искам да сте наясно с това, че изкуството остава. Каквото ще да става. Иначе изкуството остава, а когато увековечиш под формата на филм или какъвто и да е друг вид изкуство човек, може да стигне до много хора, може да остане в вечността, докато ни има нас, нали, всички останали по земята. И смятам, че това, което направихте, пък беше висша форма на признание към Милен и това, което е бил той. Много се радваме, това и беше остава да бъде, идеята. защото той винаги ще бъде. Дано. Мерси за милите думи. Винаги започваме с мили думи. Малко си едно такова сме ви казваме какво да кажете. Това не се случва. Не е режисирано, никой не ни налива думи в устата. Ето Мария сега също. Мария, имаш беше подготвила няколко въпроса, давай да ни Мимето всъщност е част от филма по някакъв начин. Правеше субтитри, организираше прожекции. Не знам какво друго правеше. Организираше прожекции. Да, днес ми извъннаха от икономическия във Варна, така че сме готови за нататък. Да, петък, събота и неделя. Да. Обещавам. И аз ще последвам нейния пример и ще кажа отново благодаря, защото аз съм малко по-малка и аз съм пропуснала фазата, в която Милен е бил най-силен по телевизията. И това, че се запознах както чрез филма, така и чрез работата ми с вас през лятото, когато всъщност се заформяше цялостния филм и преди това. За мен отново голяма чест да ви познавам и да сме тук заедно и да разказваме тази история. И отново благодаря, защото успях да я разкажа за други хора, които са както в България, така и извън. И се надявам да стане популярна навсякъде. Давай въпрос. С въпрос. Знам, че имаш, каза ми, че има 3-4. Давай. Да, докато се формулират. Добре. На прожекциите, на които бях, когато имаше дискусии, често по-възрастни хора казваха, да, ние разбираме, може да се досетим, нали, защо има тази цензура и затова и не гледаме вече телевизия. Ние сме я бойкотирали. И ние малко по-рано през годината бяхме говорили с теб, че в момента няма личности, които да следим по телевизията и затова и това е лошо от една страна. И всъщност бих искала да попитам, знаейки, че нали, повече още хора се отказват от гледането на новините и няма такива личности, в какво се превръща това медийно пространство според вас и дали ще има начин да се върне към това, което е било потенциално с по-силна фигура? Кой да почне, искаш ли? Както кажеш. За мен, аз няма да бъда многословен, за мен има добри опити в момента да се върне публицистиката преди новините. Мисля, че нали, BTV започнаха, ще включат и другите и БНТ виждам, че имат така лек акцент към връщането на публицистиката малко преди новините, за да могат все пак да променят малко играта, което е добър пример и добра идея, но дали ще има лица си зависи от средата. Нали? Времената създават личностите, да се надяваме, че в сегашното време ще създаде хора, които ще влезнат ново поколение, което ще преобразят малко медийния пазар. Но мисля, че има и сега, просто трябва малко повече да се настъпят по мазолите, така да се каже, управляващия елит, а и не само всички, които искат да изпълняват функциите на политици в България.
Според мен, аз мисля, че дори сега има хора, които са добри в това, което правят. Ето ще кажа, Лора, всъщност, тя е много готина част от филма и си има нейно предаване. И със сигурност то се вижда и във филма как е взела някаква... Има нещо общо между нея и Милен може би го е прихванала или пък те просто се разпознали, защото имат някакъв общ елемент на бърза мисъл и на по-свободен тип общуване. Но генерално, ако говорим в традиционните медии и телевизии, им чувство, че няма... Защото когато виждаме във филма през архива и си припомняме как преди някакси телевизиите бяха много лежерни, достъпни, всеки може да си каже мнението, да се скараш с някой. Ако си спомняте, имаше преди това сблъсък, и Милен го има, сутрешния блок. Има някакъв такава живот и душа в това нещо. Докато сега дори когато виждаме телевизиите и дори студията, има една стерилност и някакси всичко е много в рамки, както в филма. Много е такова едно чисто и малко всеки го е страх да каже някакво по-различно мнение. В смисъл много е респектиращо. И според мен ще е по-яко и самите телевизии биха спечели, ако направят малко по-разчупен формат, в който има по-свободен начин на говорене. Дори както в момента си говорим, то начин на свободен едно подкаст вайб го няма в телевизията, което е много тъпо, защото преди го имало и се вижда през Милен. Това е следствие, според мен, на регулации, защото когато съществува формат определен, минава време, докато се види, че има золи настъпва, как всъщност се отразява това на политически елити или въобще на които и проблеми да засяга. Впоследствие това настъпване изисква да има регулации, за да може да се държи в рамка. И съответно, за това и то стана съвсем естествено с интернет в картинката, с възможността всеки да създава студио, не за много пари, да съществува, да има своята аудитория, да може в реално време да предава разговори от първо лице, както се казва, да се търсят коментари, обективни мнения. По-скоро това, което според мен няма как да се върнем в времето, в което телевизията е била без регулации, всичко е било свободно, е имало предизвикателства и, как да кажа, по-провокативни мнения. Провокации към публиката, но пък може телевизията, според мен, да черпи много от това какво се случва в интернет и да гледа всъщност какво иска публиката, защото в крайна сметка всички ние ставаме част от публиката. Когато сме вкъщи, когато сме с телефоните в ръце, ние гледаме, имаме предпочитания. Според мен това никога няма да стане немодерно или да отпадне от картинката, да имаме влечение към истината или към този, който усещаме като истински, по-истински от масата. И до ден днешен има такива, ако говорим конкретно, тъй като фокуса е Милен, ако говорим конкретно за такава журналистика, има доста качествени журналисти, които избират този път. Ето, например, Генка Шикерова и Миролюба Бенатова са такъв пример. И аз имам много адмирации към тях и бих казала Станислав Цанов, независимо какви противоречиви мнения има, защото, честно казано, филмът ви ме накара да се замисля колко противоречия имало по времето на Милен, които на мен са ми обегнали на база той е платен, той говори така, защото така и така, нали. Нещо, което отвъд, нали, ефира, въобще не е стигало до този човек. Тоест, той е отговарял как ще съм платен, глупости, нали, и е гледал съвсем по обективен начин или по това, което усеща той на база на професионалния си опит и аналитичните си способности да анализира и да бърка в такива неудобни теми и да търси различните страни и мнения, за да може да го преведе, нали, за публиката. Но въпреки всичко, може би, бидейки част от това общество, българина е сочил с пръсти и е казвал: не, ти казваш така, защото си платен, или ти идваш от еди къде си. Но в крайна сметка всеки има начало. То даже е яко, защото това дори в интернет, нали, в интернет аналога е, че това ти дава буст на съдържанието. Когато имаш противоречиви мнения, това създава коментари. И по същия начин в телевизията това ти носи рейтинг. И би трябвало, нали, дори, защото самия Милен не е винаги прав. Аз съм имал близки до мен хора казват, вие, в смисъл, не мислите, че му е слаба страна, че те могат че аз съм имал, примерно казва, цитирам, аз съм имал случай, което съм спирал телевизор, защото ме дразни мнението му.
Обаче, примерно, филма не се прави, защото той винаги е прав, а защото той винаги си говори неговата истина и това е адски атрактивно за хората. Той просто е истински и за това се прави, защото никога не говори някой през него, защото той може да спори и ще ти извика най-противоположен от човек от среща и някой ще спечели се. Той ще се мъчи да спечели, но дали печели винаги. Но точно това е смисъла и според мен телевизиите може би могат да се адаптират към интернет ерата, като може би се върнат към това. Не знам, според тебе това ли биха ли могли примерно през интернет съдържанието си да се върнат с някаква по-свободен тип общуване с публиката или... Биха, ако имат смелостта да бъдат самостоятелни, да нямат шеф, да нямат кой... Това е малко невъзможно, да? То е невъзможно и аз затова, честно да ви кажа, нали, много е важно, всеки в крайна сметка има някъде началото си в пътя си. Тоест няма как ти да започнеш и във всеки етап от живота ти нещата се променят. И ако говорим, че не е пряко свързана политиката с живота на всеки един от нас, пряко свързана е. Просто не всеки от нас решава да е много навътре и да разбира от това нещо. Или не всеки иска да разбира от това нещо. Ти го живееш живота, нали? И те касаено. И това, което според мен трябва да гони журналистиката или въобще влиятелните хора в журналистиката и в медийното пространство е да ценят личности и авторитети, които са обаче наистина горящи в това, което правят, наистина без цензура. Или в крайна сметка журналистиката не трябва да има конкретна позиция. И може би Милен, бидейки човека, който е, нали, и тази ярка индивидуалност, той показва собствената си позиция. Но като цяло на журналиста работата му е да показва, т.е. да събере информацията, да покаже различните гледни точки и да успее да превежда в ефир дори когато тече разговор на две противоположни страни, водещия или журналиста да превежда за масовата публика. Точно защото казваме масовия потребител или зрител, той не трябва да разбира от всичко. И това е, нали, и в основата, нали, на медийната власт, нали, или властимащите трябва да са хора, според мен, които уважават авторитети и личности, които имат позиции, които не се страхуват да се занимават с наболяли теми и търсят развръзката, търсят истината. И всъщност, както каза ти, истината примерно за 4-мата от нас, истината може, всеки си има неговата истина. Зависи. Тук зависи... Това е много такъв... То го има и във филма. Самия Милен е противоречив за това. Да, всеки един от нас. Ние хората сме противоречиви. Тоест дори истината за теб, ако е една днес, утре ще си в друго настроение и истината ще се промени. Не, според мен настроението не трябва да влияе на истината, защото това е... Но едно нещо, което ми хареса, нали, е това, че и което е сериозен проблем за медиите днес е от една страна липсата на регионални медии. Тоест отслабването на регионалните медии в България е една от целите на те мазоли, нали, защото ти в един малък областен град няма как да дойде BTV да снима или Нова телевизия, или БНТ, или някоя голяма телевизия. Тоест, там ходят като цяло. Моля? Ходят понякога. Ама хората там нямат гръб. Тоест, в началото на 2014-2015 година беше една наистина много тежка година за регионалните медии в България. Тоест, те вече нямат капацитета да... Някой замисля регионални медии в България, когато ако стане нещо, трябва да е много голямо, за да отиде да BTV. Да, или трябва да е нещо скандално, което да ги накара да отделят ресурс. Иначе те е център на София, парламента, икономическата министерствата и вече новините по шокиращите там населени места. И това позволява на много така интереси да се прокрадват наляво и надясно. И няма кой да ги спре. Така че четвъртата власт се е фокусирана в София. Нали? То всичко е така, ако се замислим обективно. Така е, да, но това е, нали, един от проблемите. Да. Защото ти спомена връщането. Друго, което може да се върне е това журналистиката, която следи делата. Нали? Как се казаха тези? Вие учите журналистика, тези, които следят парламента е ясен, но тези, които ходят да гледат дела. Съдебна журналистика. Съдебната журналистика и криминалната журналистика липсват в България и защото във времето ставали сме свидетели като общество на репресиите, които са налагани на точно тези личности и журналисти. На тези, които спомена и ти, нали? Две от тях. Да, две от тях. Но
нали, историята помни и те си остават. Тоест, мятам, че не знам дали е правилно да се каже обективният зрител или този, който по-обективно гледа и слуша и анализира също, защото в крайна сметка телевизията или радиото или въобще информационният поток не е само с цел да ме разсейва от ежедневните ми задачи, нали. Ние се информираме, защото ние го живеем този живот. Той е пряко свързан с нашата реалност, действителност, с бита ни. Съответно, всичко е много свързано. Наистина всичко е много свързано и всичко накрая опира до възможността ти да анализираш това, което виждаш или чуваш. Не можеш да даваш просто сляп кредит на някой. Много харесвам за това, каквото каже той, това е истина, нали. И за това казваме, да, нали, всеки един човек от нас си е човек, но той има... Истината е, че в общуването и в комуникацията и в обмена се ражда истината, според мен. Не знам как вие мислите, но затова не трябва да се затварят врати, затова не трябва да е еднопосочно, затова не трябва да е с регулации в рамки, а трябва да поставяме теми, обаче да очакваме обратната връзка. Без агресия, това е много важно и това е наболяла тема като цяло, защото без репресия, без агресия, всичко трябва да е съвсем професионално, на ниво и те правилата си ги има. Да, те са ясни. Те са ясни, правилата са ясни. Смисъла и идеологията зад, нали, принципите на журналистиката са ясни. Въпросът е как ги спазва всеки един по-отделно. Да. И другото е да няма, нали, като говорихме за регулации за този орган СЕМ, който не бди над YouTube, нали, нали, да няма до момента. До момента, да, нали, да няма съгласен, несъгласен и как беше третото и въздържал се, нали? Извинявайте, просто да има да или не, нали? Ти в крайна сметка какво означава въздържал се? Виждаме доста примери на това, когато някой се въздържа, до какво води. Дай, че името се въздържа. Да, да каже нещо и дай. Ето един въпрос. Кажи, какъв ти е любимия сегмент от филма? Това си го говорихме. Първият ми любим сегмент, това е когато Милен се завръща в Софийския университет и обмисля протестите, в които участва и гладната стачка. И всъщност това лято имах възможността да се запозная с много студентски истории за това как студентите всъщност водят до промяната в държавата или се опитват. И някакси това усещане, че може би не е имало смисъл или не е абсолютно сигурен смисъл, ме оцели много навътре, тъй като аз съм студент и в момента не забелязвам такава сила в студентското общество. Някакси не може да... Не, аз не съм го забелязал сега, ако вие виждате примери. 2013 беше ли студент? Не си била. Аз съм студент от 2 години. И ме дигнете сега някоя протеза. Вижда в Сърбия какво става. Да, това е невероятно. Те май го свалиха последно като... Да, как си да. Според мен, вие трябва да осъзнаете силата си, защото то, дори Милен казва, на база днес той говори, във филма също това е нещо, което ми повлия и ме е докосна, така както и теб. Той говори на база опита си и години живот и вижда, нещата не са се променили кой знае колко. И той не мисля, че имаше смисъл, но в крайна сметка това го е помогнало да се изгради или да мине по своя си път, по начина, по който го е направил. И сам, даже ето пак противоречивата, всеки един от нас е такава противоречива личност във вътрешния си свят. Нали? Нищо не е само черно или само бяло. Има много спорове, които всеки води със себе си. Тук влеземе теориите вече на много различни автори в годините, да спорим за кое е не, кое е... Всеки си го усеща както иска. Вътрешния свят на всеки е много така дълбок и необятен, но истината е, че той сам, спорейки със себе си, всъщност осъзнава, че е имал смисъл, защото е минал по този път и е станал това, което е трябвало да стане. И според мен, аз винаги съм на мнение, че моят девиз е за винаги млад. И винаги съм на мнение, че трябва да слушат. Възрастните, опитните, врялите, кипялите трябва да слушат младите, защото те си дишат и живеят в духа на новото, на времето. И затова трябва да го има този постоянен обмен на информация. Не си съгласен с мен, може би. Но трябва да го има обмена и да не бягаме. Едно време беше по-добре. Да, едно време е било по-добре, защото е било друго време. Сега обаче
е ново време и в това време също има добро и лошо, нали? И Аз според мен е много илюзия, че едно време е било. В смисъл, да, окей, има някакви неща, които са били добри, но много неща са се крили. знаете ли каква теория има? С наяве. И естествено, че когато се наява, ги виждаш са лоши. Знаете ли каква теория има моята половинка и ще ви кажа, защото наистина общо човешки е наистина нещо, което аз се замислих и то е съвсем простичко, но наистина е нещо, което е масово. Естествено, че е било по-добре, когато си бил млад. Всичко е по-добре, когато си млад. Всичко, храната е по-вкусна, живота е по-хубав, ти си по-готин, нали? Всичко е по-хубаво, когато си млад, нали? И затова, наистина, пак се връщам към теб. Уверени бъдете и осъзнавайте силата, която имате и позицията си, защото особено в днешно време, в което информацията е масово достъпна заради интернет, не е задължително да те регулират или да си в рамка, или виждаш бъдеще и извън медийна структура или конкретна медия или има какво да разчитаме има за какво да разчитаме на вас и има за какво да си вярвате. Ти си замисли, че примерно Миме, ето само. Чакай само да питам нещо. Защо журналистика? Нека да влезем малко, да излезем от тази тема, нали, за медиите. Защо журналистиката? Айде, вие сте млади хора, защо медии? Защо в медиите? Защо учим? Защо искаш да станеш журналист? Или защо искаш да си... Искаш ли? Не знам. Мен първо ми стана интересно от чисто писателска гледна точка, защото аз много пиша в гимназията. И след това, когато преминах към университета, самата програма ми стана интересна, защото разгледах... Ние не сме само журналистика, ние сме и медийни обработки. Съответно, много можеш да се занимаваш с много неща. Желанието, търсенето на тази истина и може би разкриването на неща, които са се случили или за които аз не знам, то си е винаги това любопитство, което ми е зададено ми от вкъщи. Нали, ценностите, с които съм била отгледана. Не знам дали ми е било призвание първоначално, но е нещо, което откривам за себе си, че имам интерес към него. Защото не се, както сами сме стигнали до изводите, не се казва постоянно истината, крие се нарочно и някой трябва да стои там и да чопли. Защото ако няма кой да чопли, нещата заминават. Да, аз затова според мен, дори тогава стачките, примерно, когато Милен, нали, казва дали е имало смисъл, ако дори да са текли някакви скрити процеси зад всичко, които да обезсмислят едва ли не, обаче ако не се беше случил самия протест и цялото студентско надигане, той сигурно дори комунизма сигурно ще да остане. Тоест, то няма да има никакъв напредък. Ти през цялото време се бориш с нещо. След това се бориш с, може би, също нещо скрито, но ако не даваш отпор, ще се вършиш само назад. В смисъл, може би, ако тотално бяхме заспали тогава, ще шахме в Северна Корея, сигурно. Ние също сме регулатори като общество. Ние сме регулатори на всичко случващо се. И то така трябва да бъде, защото в крайна сметка казваме, нали, ние живеем в демократична страна, в такива времена имаме свобода да се изразяваме, да живеем както искаме и честно казано, замислете се, имаме свобода. Всеки един от нас в личния си живот и свят има свобода, както иска, нали, да се чувства или през каквото иска да го минава. Но имаме свободата да пътуваме, да комуникираме с сега. Когото пожелаем. По-оптимистично, нали? До комунизма няма да се върне. Той е свършил. Но ние и в настоящето, и в тази си свобода, ние сме регулатори, всеки сам по себе си и обществото като цяло, когато, нали, имаме позиции. Ние сме регулатори на случващото се отвъд. Дали ни чуват или не, въпросът е обаче да не забравяме, че сме регулатори. Да не забравяме, че позицията ни е важна и точно това, което, нали, ти каза пак, че се опасяваш, нали, дали сега имат, нали, тая сила или защо не си вярват младите, нали, толкова, или няма такива луди глави, както се казва, които да застават и да казват. Няма пък. Но няма кауза. Каузата още липсва, иначе има. Да, точно. А каузата събира трябва да има обща идея и нещо, към което се върви, за да може да се събират хората. И да не се изхабяват идеите, защото една от целите на прехода е да изхабява ентусиазма. Нали. Но това влизаме в много, нали, по-дълбоки теми. Хареса ми нещо във филма, което, нали, и аз много пъти казвам, понеже питахте Мария защо избрала журналистика, аз избрах журналистика, защото и завърших журналистика, защото обичам хората.
поначало. За мен всеки един човек, който решава да се занимава с хуманитарна специалност, каквато и да е тя, той в себе си обича човечеството, обича и иска да е, нали, аз съм безкрайно оптимист, може би това малко провокира реалистите и така, малко, защо тази е с розовите очила, но... Аз съм казал, че с розови очила, но просто... Цитирам имам... неща, които съм получавала като критика. Аз избирам да съм оптимист и си избирам винаги любовта към човека отсреща, независимо какво ще получа обратно. И смятам, че това е в основата да избереш журналистическия път или въобще, каквато и да е, пак казвам, хуманитарна специалност или професия. Защото ти, ровейки в наболяли теми, може да не е комфортно, но ти търсиш разрешение на проблем. Или искаш всичко да е в реда на нещата, искаш хубава развръзка за всички, искаш по-добро утре, искаш да има... Всички да са по-добре и то зрителите всеки са всички. Всеки да е по-добре, точно така. Да, Ние сме ти каза, че си открила нещо общо с Милен преди разговора. И според мен аз, така като съм те гледал в комуникацията с зрителите, защото ти ходиш по улицата дали с микрофона, според мен общото, което виждам е, че и двамата имате някаква много яка химия с хората, което е, според мен е някакъв дар, защото не всеки го има. То просто Милен, когато го слушаш на екран, то се вижда и във филма, когато спори с някакви зрители или отговаря, или се смеят, да имаш химия с зрителя е някакво много специално качество, според мен. И ти също мислиш, че го имаш и много, много е яко. Това може би идва от любовта към хората и от това да искаш те да са по-добре. Химия има и казваме, нали, че се вижда химията или искрата или каквото и да е друго, когато има любов и искаш на другия да му е хубаво, т.е. искаш да му е добре, искаш да се чувства адекватно в комуникацията с теб, в общуването, когато има уважение. Нали? Това е много важно, защото все пак нещо, което открих общо аз е битката ми с предразсъдъците, може би, и с... Не знам защо се ме сочиш така мен, нали? Не. Да го видиш ли? Все пак да ти обърна. Да, сигурно. Оптимист и реалист, това ли е тук напрежението? Добре. Битката с предразсъдъците и с стереотипите. Това е нещо, което в моята кариера почти 10 години като водещи, като комуникатори, като... аз не съм се занимавала с сериозната журналистика, с която Милен се занимавала, нали? Странях от нея, въпреки че винаги съм обичала да съм информирана и да знам, както казах, за мен всички хора сме едно. Колкото и да не ни харесва или да ни харесва, ние сме едно. В крайна сметка, ние сме човечеството. Без значение от националности, без значение от къде си роден, какво ти си човечеството. И ти си човек като всеки друг. Това, което, нали, видях, че и негова битка, която е водил и заради което може би е бил разочарован и което успяхте да предадете с филма е предразсъдъците, стереотипите и как някой решава, че ти имаш много. Затова или ти хубаво имай си позицията, бъди си то, който си, ама не си удобен, затова нали, вкъщи стой. Да. И това между другото време, т.е. това е нещо, което сме забелязвали в историята много пъти. Различно мислещите или свободните духчета, свободните души са натискани и са... Има една ужасна поговорка. Давай, кажи. Наклонена глава сабя не я сече. Да, така. Нали, и много масов модел на поведение така е. се наблюдава и се наблюдава в годините и наистина е факт, че не се толерират различно мислещите или по-свободните. Но... То не само в медиите. Не само в медиите, навсякъде, навсякъде. Ако видим един колектив, този, който казва позицията си ясно или опира до правилата, понякога може да се сметне, че подронва нечи авторитет, защото шефа днеска в друго настроение да каже, нали, пример, и казва, не, днеска не ми изнася да е по правилата, защото така съм решил. Да, правилата са за спазване, нали? Така е. Но то и другото е, нали, че масово не се... Нали, ако трябва да има някакви правила, никой не ги... Те са написани някъде там, но те ги свеждат до... Трябва просто, нали, да върви. Да сме в комфортната зона. Да сме в комфортната зона и излизането извън комфорта и на медиите е процес и той е тръгнал. Според мен той е тръгнал в положителна посока, но да видим реално дали ще се намери трамплин на това, което говориш, за по-свободни хора, защото той до там опирам. Ето вижте и репортажите, и репортерите. Да, и искам да ви кажа, че в основата на въобще работата с хора е намеренията ти.
И това се усеща винаги, нали? Който каквото ще да говори, винаги се усеща, когато намеренията са добри или когато са лоши. И отсрещния го усеща. И според мен това е в основата на хубавата, смятам да кажа, кариера на Милен, защото той имаше връзка чисто сърдечна с хората на база на имам добри намерения. Имам добри намерения да проведа този разговор. Много яко, защото го питаха на коя страна е, че дали се различава, дали може да отгаднеш за кой гласува едва или не, дали е на едната страна или на другата. Той каза, че се усеща, че е на страната на зрителя. Защото ти дори да узнаеш за кой гласува, но той е на страната на обществото и на зрителя. Ти трябва да си на страната, защото ти си част от това общество. Просто ти имаш знанието и вече, нали, професионалния опит да можеш да превеждаш на обществото. Само, че като, нали, така наречения журналист или... Това, което и да върна към Митко, беше една много цел негова, наистина да преведе филма и Милен на обикновения зрител. Аз мисля, че този филм, ако стигне до обикновения зрител по масовия начин, по който искаме, той просто обикновеният зрител ще го разбере. Обикновеният, извиняйте, че го наричам обикновен зрител. Всички сме обикновени зрители. Стандартният човек, нали, който просто се прибира от работа. Той Милен е такъв, той е мейнстрим, той е за всички. Той това го прави силен, защото той говори на просто. Аз това е едно от нещата, които казах за сегашната публицистика, че ще говори само на избрана част от обществото по сложен начин, който не е достъпен за останалите. А Милен говори за сериозни теми по абсолютно разбираем начин. Той е готов да извади един закон, нали, там каквато е темата на деня, да каже, не обясни ми в прости думи, какво значи това, тази промяна, която ще има. Което според мен е, това го няма. Къде са, защото или в момента или е супер халтура и голям и нищо смислено, или е супер сериозно и скучно и никой не го гледа. Къде е живота в цялото нещо, къде е средата и къде са тия хора, които не се превеждат. Чакай сега да дадем на Мимето, защото кажи си другите любима част на филма. Ма тя каза, че има Митко 3 въпроса. Каза, че няколко, давай друг въпрос. Два въпроса да станаха, давай. Добре. Другото естествено са и по-хумористичните неща, но и връзката му с децата. Това беше според мен важен компонент и точно днес имахме възможността да коментираме филма с други хора и факта, че той не е силно поляризиращ. Нито се обвинява някой супер явно, нито се използва с агресия. Това е направено както с много добре избрания език и кадри и така нататък, но и с карването на личната история, защото все пак това е биографичен филм за Милен. И това беше много, много мило, нали, цялата му връзка с децата. И по тази тема, ето ще задам следващия въпрос. Ние сме говорили, че точно тук в този филм няма диктор, няма ваша намеса, всичко е каквото е казано от хората, които сте поканили за интервюта. И съответно езика на филма, ако така мога да го нарека, той намеква много истини и би трябвало хората да ги разбират. Моят въпрос е според вас от това, което сте видяли до момента. Разбира ли се темата достатъчно добре от зрителите, с които сте се срещали? Ние пътуваме заедно и по-отделно. Аз мисля, че зрителите го виждат много. Дори даже мога да кажа, вчера бяха хората просто стоят и, нали, просто искат да стане масово това нещо. За да може масата да помисли малко. Да дадем възможност да помисли и да видим какво ще стане. Защото все пак трябва да стигнем до мисловна дейност. Нали? Не да бъде само някаква строга индивидуална политическа приспособеност или икономическа или там социална, каквато искате придобивка или каквото ще да бъде на масата да сложи една друга тема на масата на обикновените хора, като нас на вечеря, примерно. И те да си дадат сметка или да се замислят по тази тема, която представяме във филма. Да, аз според мен Милен е много уникален като личност, катализатор на тази мисловна дейност в масата хора. Това много рядко се случва. И точно това този филм, понеже ние се стремихме да направим този филм да е Милен, да е по някакъв начин духа му и той самия във всичките му измерения. Шоу, политика, деца, лично, душа. И за това, според мен, те си го търсят много хората. Сега в Благоевград, когато бях, по принцип, докато правихме филм, имаше много мнения, че в какво измерение трябва да е личната история. И аз винаги съм защитавал темата, че човек е емоционално същество и откликва на емоционални истории. В смисъл, ти ако приемеш Милен като главния герой, с който се припознаваш и ти се чувстваш, че неговата борба е твоята борба,
И това става само с много лично близост до него като душа. Тогава цялата му мисия ти е 10 000 пъти по-силна, отколкото ако просто изложиш някакви неудобни истини или почнеш да нападаш някой или търсиш провокативност с чистите неща, които без това са във филма, защото те са част от историята на Милен. И затова, според мен, аз винаги съм защитавал много това, което направихме по този начин да бъде. И се радвам, че сега в Благоевград може би някакви мнения, може би поне частично се обърнаха, защото се вижда реакцията на зрителите, на хората, които гледат филма. Чуват се въпросите след това. Те винаги са точно където трябва. Те са в журналистиката и в истината и защо медиите са така и защо, нали, никога не са жълти или защо децата не знам какво, защото хората си усещат, че това е правилното баланс на тази история. И другия въпрос, който беше по темата, беше защо в момента ни говорите с недомлъвки едва ли не, защо не казвате всичко. И аз съм такъв, ама вие разбирате какво казва този филм, нали така? Казва, да. И аз съм, да, но ето този филм съществува, разбирате го и може да съществува, нали? Ако почнем да правим някакви спекулации или да сочим с пръст или да този филм няма да съществува. Няма да е филм за журналист. Не, и да, за той няма да е... като Милен, защото... Не може да бъде разследващ. Не може извън факти, извън неща, които са явни, да си правиш някакви свободни преразкази. И затова тази липса на диктор също е много, много помогна всъщност, защото ние не можем да правим наш преразказ. Ние търсим истината според тези 40 човека в тази една година, която сме ги намерили. Представяте различните гледни точки. Да. На база опита и така връзката и комуникацията с Милен. Добре, кажете какви са били предизвикателствата за вас в рамките на времето? Най-големите предизвикателства, защото те са много, аз съм сигурна. Финансовите винаги са най-големите предизвикателства, тъй като този филм, ето мога да го кажа, нали, макар и да е все още началото на своя кинопът, е доста гледан. И това ние не го правим с държавно финансиране. Тоест, и нито разпространението, нито производството, целият екип, включително аз и Митко, нали, не сме взели тлъсти хонорари и тук да се къпим сега в момента в охота. Е направен с много любов, много желание и безсънни нощи. И това му дава уникалната сила и този филм има уникалния шанс да бъде проводник на много, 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 как да кажа, на духа на промяната. Да. Защото той е направен точно в духа на промяната. Живота на Милен изцяло, както сте го и представили във филма, той носи тази промяна, според мен. И той, нали, отиде си с тази борба. Той си отиде по начина, по който искаше да ни зашлеви един шамар и да ни каже... Събудим. Събудете се, да, вижте. Проблема го има и зависи от всички нас, зависи, нали, какво ще следва. Но в комуникацията пък какво беше най-предизвикателното за вас с хората? Защото все пак опираме... Аз хората, повече Веско им отговоря, защото той ги намери, той ги убеди да участват, взе предварителните интервюта, така че той повече има принос в самото съдържание. Така че... То в комуникацията заедно, нали, в комуникацията с хората бяхме много добре си разпределили нещата, нали, като оставим организационните неща, там, нали, те са по-скоро практични. Да. Но беше много хубав процес, защото имахме двете, както ни виждате с Митко, ние двамата сме много различни, нали? Но имахме двете гледни точки, което е много уникално за производството на някакъв филм, защото той мисли много различно от мен, аз мисля много различно от него, нито аз чета мисли, нито той чете мисли. И това помага, защото всеки иска да се изложи или да... Имаше една много хубава конкурентност, и което мен ми харесва, защото, нали, това е и Милен. Трябва да има конкуренция, трябва да се създава някаква... Иначе той не върви процес. Няма ли конкурентност? Кауза обаче, която ви събира в... Да, се събираш, но ето, нали, когато сме си работили заедно, то си има един иска нещо, другия иска нещо. Накрая се... Но дай ти да ми, ти насочваш към мен, но ти също си част от това цялото. Какво е трудно? Какво е? Комуникацията. Ама с участниците или с всички? Или с участниците по-скоро и по време на направата, нали? По време на случването на с участниците... по филм. Имаше си, защото любимия въпрос всички, когато излезем да представим филма, имаш ли цензура във филма? И моят отговор винаги е, че не е имал никога
пряка цензура, някой да ни каже, не, няма да слагате това филм. Имаше безбройни мнения. В смисъл, нямаше едно с едно мнение еднакво, какво трябва да има. Те винаги се даваха, имаха препоръки, имаше много странни препоръки на моменти, които са ми подозрителни. Но аз също така смятам, моето мнение, че цензура по принцип много рядко може да срещнеш пряк. В смисъл, тя просто не се случва така. Според мен се случва с недомлъвки, с усещане, с някакъв страх или не знам. Не е, нали, няма да ти кажеш. Тоест, ние така цензура не сме изживявали по никакъв начин. Нали, не по пряк начин. Чукаме на търво, но не, в смисъл, това е филма, който искахме да направим. Въпросът е, че някои хора, естествено в тяхно право, не им е удобно да говорят за някои теми. И това е силата също на филма, че има 40 човека в него, е, че успяхме да сглобим това, което според нас е най-близко, защото примерно близко до истината, защото когато 39 човека ти кажат, не ти каже нещо различно, кое според вас е вярното? И ние така можехме много да се ориентираме каква е най-правилната история на този човек. И т.е. имаше хора, които избягват определени теми, но това според мен е окей. Имаше хора, които се отказаха да участват, което също е окей. Никой не е длъжен. Но реално се радвам, че аз никога лично не бих могъл да ги убедя тия хора да седнат и да говорят. Не знам вече как го направи. Той е магиосник в това отношение. Има си много талант като някакъв разследващ журналист или някакъв такъв журналист. И така, с тия хора това беше. Друг така трудност или предизвикателство беше, че понеже нямаме диктор, историята трябва да се разкаже от хората. И на моменти дори съм им подавал, нали, някакво съдържание, реплики, но реплики, моля ви, кажете сега, когато започна Милен през 2013 да прави еди какво си. Така че и това се случваше. Да, това но никога не е било, кажете нещо невярно, не е просто трябваше да факти. сглобим историята. Нали? Да. Така че и това си беше предизвикателство. Интересен процес беше, общо взето, но ние нямахме време да го осмислим, нали? Все още няма време да го осмислим, защото сме в активна кампания и малко, нали, връщането назад ни е като все още... Аз все още се изпомням, нали, последния ден, в който предахме филма ми е като, нали, някакси така стои пред мен, не знам дали съм излезнал от там и къде съм в момента, но вълнуващо е. Хареса ми хронологията. Тя не само следваше пътя на Милен, но и успя да се върне към най-важното, според мен, което е за всеки един от нас и на база на това, което и той е споделял. В крайна сметка, всеки човек живее своя живот и да, той се оформя, всеки един от нас е многопластов, нали, той се оформя от интересите си, от хобитата си, от на какви хора ще попадне живота, нали, как ще завърти този живот, защото много пъти ние си правим планове, обаче живота се случва, нали, и на късмет попадаме, даже може би и вашата среща някога в живота е абсолютно била уж случайност, нали, но в крайна сметка всеки си гони неговия път, нали, и ми хареса, че накрая всеки в крайна сметка се връща към най-милото си, или къде душата му е най-щастлива, с кой, кога, нали, и най-често това е семейството или в природата, нали. Защото в крайна сметка всички така се появяваме, нали. Всички идваме от семейства и това, към което се връщаме, пак семейството. Това е най-силното нещо. Най-силното движеща сила и в един момент... Който да казва обратното, значи, нали... Това и на Милен. Винаги всички са, даже продължават да питат, че те също ме пита, защо според тебе, Милен, през целия си живот, от 2000-та има интервюта до 2018 интервюта, в които казва, телевизията за мен е просто работа, какво ми говорите за тази магия, това са глупости, което не го разбират зрителите веднага, защото те виждат точно обратното, той се прави всичко за телевизията и за работата си, но аз според мен и аз също не го осъзнавах. И когато монтирахме, нали, катастрофата и самата, нали, тежките моменти там, след това имахме много чудене как да продължи тази история, защото монтажа някакси не ни се искаше да слушаме абсолютно никой друг, освен Милен. Той просто ни залипсваше, искахме да чуем неговия живот сумаризиран от него, защото иначе трябва да слушаш някакви хора, които ти казват някакви неща, които или не ти звучи душевно и съдържателно. И тогава, там всъщност на това място във филма седи, нали, отново повтаря, телевизията не е важна, магията е това, децата. Точно.
И аз тогава ми кликна по някакъв начин защо го казва. То накрая, когато вече нищо друго няма смисъл, оставаш в децата си и в семейството си смисъл. И се връщаш към себе си и към смисъла, който реално... Защото в крайна сметка ти избираш път професионален и искаш да се случи нещо с теб, да изкарваш пари или да бъдеш някой нещо, защото искаш да се пребереш и да сложиш на масата вкъщи или да нахраниш близките си. Т.е. да си някой за тях, да си нещо за тях. Хубаво е, когато на всички нива има синхрон, нали? Тоест ти работиш, обичаш това, което правиш. Това е нещо, което също намерих общо с Милен. Аз винаги съм обичала това, което правя. Никога няма да започна да правя нещо, което не обичам, за да угодя на някой, нали? Тоест, да, ще търся как да изкарвам пари с уменията си, но по такъв начин, че да се чувствам щастлива от себе си. И според мен това е една негова вътрешна борба, която е имал пък той, че е срещал от как да кажа, масово неразбиране на това. Що не си послушен, бе? В смисъл, що не седиш да изкарваш просто някъде някакви пари, нали? Защо? Можеш го. В смисъл, можеш. Вече си там, нали? Вече си в тези среди, познавате. Той си изкарай пари. Между другото, много хубави думи на дъщеря му. Много ми хареса. Когато тя го е посъветва и му е казала: тате, ти имаш два варианта. Или да, нали, да казваш истината, но да рискуваш комфорта и парите, или просто да се откажеш. И той е търсил дълго време баланс, което пък го е карало да се чувства... Търсил, аз според мен не точно на място, може би. И, нали, допълнение на... Извинявай, това, нали, истински успех се размерява, когато успееш да задържиш тази емоция към семейството си, близостта, независимо от всичко, което съпътства един брак, една връзка, но да успееш да задържиш децата близо. Нали, семейството да вървиш паралелно, да опиташ да ги съчетаеш. Дори да се получава, да живееш с нагласата, че го имаш. И това се вижда и накрая. И тъй като не знам, мисля, че... заключителни думи, въпроси. Заключителни думи. Последни. Митко, давай ти. Към коя тема ще ги насочим? Предния път казаха, ние трябва да сме Милен. Днес нещо, което да е останало... Аз... Чакай, го хвърлим всички да кажат нещо. Бих казал за децата, че според мен също хубавото послание накрая, според мен, което винаги казвам, че трябва да се приема метафорично, е, че, нали, смисъла на живота му са децата, но той е оставил нещо на тези деца. И аз смятам, че и Калина и Боян си носят целият му смисъл в себе си. И също така, и по същата логика, той е оставил и на обществото, на бъдещите поколения нещо. И се радвам, че млади хора като Мимето и като теб, и като нас, дори защото сме по-млади от него, неговото поколение, смисъла остава. И мисля, че това е най-важното. Намеренията и това те да са чисти и да има истина винаги си личат. И това аз ще използвам вашата платформа и вашия подкаст да кажа на всички, че когато изхождате от добрината, от човешкото, от принципите си и от стойността, винаги ще добавите още стойност и винаги ще бъдете нещо за някой, ще го докоснете по-близо. Ако масово се изхожда от интересчийство или алчност или каквото ще да е свързано с грозното в света, не отиваш никъде. И това във времето, такива хора остават. В смисъл, в историята ние виждаме, че остава само качеството. И за това новото е важно, младите са важни, децата са важни, защото те ще имат правото да запазят само качественото и да продължат натам само с качеството. И така? Мимети, какво взе от Милен, като най-млада представител на поколението? И в заключение. Това да градиш доверие с хора, които не познаваш, е невероятно трудно. Да градиш дори доверие с хора, които познаваш, също е много трудно. И отстояването на своите принципи, мисля, че е това, което създава моста между това, което наричаме доверие и несигурното. И за това трябва това ми остана от Милен, че трябва да отстояваш и на принципите, в които вярваш. Загубиш ли веднъж принципите си, губиш себе си. Загубиш ли принципите си, губиш себе си. Това са финалните думи.
на този втори епизод. Митко, кога ще се видим с нашите слушатели и зрители? Следващата седмица. Мъчим се да продължаваме с епизодите. Благодарим много на нашите водещи днес и надяваме се да се върнете пак. С удоволствие. Ще се видим следващата седмица. Супер. Thank you. Минахме ли много време? Той ни каза, че можем с 15 минути. 20 минути и 2 часа и половина.